Здравейте, хора! Чакай едно 360 да направим. В момента е 11 март и е неговият рожден ден. Точно така, здрасти. Ще да си хванем метрото и след това имаме запазена резервация. Да речем резервация. От 11:30 да влезем в Съграда Фамилия и после от 3 часа ще ходим в парк Гюел. Тук вече се запътваме към метрото. Показваме ви и кадри пред базиликата. Времето беше супер приятно, но имаше адски дълги опашки, които ще ви покажа след малко. Ние бяхме с тургайд и успяхме да избегнем цялата опашка. Сега чакаме, това е нашата група. И чакаме да съберем всички и влизаме. Може да видите как изглежда и отвътре. Имаше много туристи, но цялостното преживяване беше много интересно. След като обиколката приключи, решихме да хапнем. Пробвахме за първи път Taco Bell, като останахме приятно изненадани, беше вкусно. След това се запътихме към парк Гюеле, защото нямахме много време. Показвам ви панорамната гледка, беше много красиво. Видяхме това фонтанче и решихме да пуснем 2 монетки, като разбира се си пожелахме по нещо. След парка направихме една разходка по площад Каталуния. Тръгнахме по уличките на Ла-Рамбла и пробвахме Dunkin' Donuts. До него се намираше и пазара, разгледахме и него. Нямаше как да не минем и през Зара. Това е най-голямата Зара, която съм виждала и въпреки, че беше толкова голяма, не успяхме да си харесаме нищо. Продължихме с разходката на центъра и минахме през Каса Батльо. Накрая на деня бяхме много изморени и се прибрахме да си почиваме.